Днес искам да ви разкажа за нещо, което наистина промени живота ми. Програмата "Лесно начало" на Aquasource. Преди да започна с тази програма се чувствах изтощена. Постоянна умора, трудно съсредоточване, подут стомах. Сякаш тялото ми казваше, че нещо не е наред. Знаех, че трябва да направя нещо за себе си. Програмата "Лесно начало" е създадена да изчисти и балансира вътрешната среда, за да може тялото ни наистина да усвоява храната. Органичните алги ми дават енергия още от сутринта. Ацидофилус и бифидус, храносмилателните ензими, помогнаха на храносмилането ми. След няколко седмици усетих разликата. Аз започнах с "Лесно начало" и това се оказа не просто добавка, а едно ново начало в живота ми. Започнете от основата и ще видите промяната.